Леле, брат, какво прасе? Има 150 км. Стига, бе, човек. Ето го ютубера. Хубав е, брат. Тая огромна кука ги забучва, удавя ги и взима прасето. Буца е. Пошла да вика, че они се дават. Да. Миличко, Слайчко и те гледа с големи уши. Ще ядем веган сандвич. Пек, дано излезат штуките днеска. Да, добро утро. Тук са морите. С трактор сте ги прекарвали тия ремаркет? Трактор, ремаркет, един голям, един приятел земеделец, има грамаден трактор. Такъв, да. 4x4, фадрома ни даде всичко, да. Фадромата и тя и тук се монтира. Тук има палатки на острова. Разпера дали е бухал така по брега или пак така на един остров. Он вика, стъпиха се да бухат, вика се едно бомби фърлят из целия остров, бам бум бам бум, отиваме ние ватко, никой. О, видя ли го, бе? Е, чух се и кучета. Не, бе, чувам ги от гората, това лодка. Все едно идва от гората. Каза ютубера. Ето го ютубера. Хубав е, брат. Или е штук. Май е штук. Май е штука, братле. Или е Аспиус. Распер. Първия. Ще ти отмъстъп. Я вземем кепа. Я вземем кепа. Хубав. Ох, котио. Да. Я го бочни. Топни го кепа вътре. Ще го топнеш. Само гледаме ти го изфърли в очите. Само виж кепата нещо. Давай. Оу, ин. Браво, е нига. Първият топан на класика, спро, спинер. Гледай го как е глътнал спинерчето. Лятото ударих капо, точно е тази хитра риба търсехме. 3 дена обикаляхме острови, всякакви места и не можахме да хванем този хитрец, така наречената сребърна стрела или както и викат сърбите, рибата на 1000 каста. 1000 каста, защото мятате 1000 пъти и пак може да не ви удари. Това са тия хитри риби, разперите, които са много редки. Намират се само в Дунава, Тунджа, Марица. И още една-две реки у нас. Наистина е голямо предизвикателство, защото удара е брутален и направо ти вади лаката. Ако си се отпуснал както ловиш костурчета или нещо друго, направо мога да ти вземе въдицата в ръцете, ако е по-голям екземпляр от този, такъв към 70-80-90 см. Горе-долу по 5-6 кила има хващани. Рекорда е към 7-8-9 кг, поне това, което знам аз по груби сметки, което съм виждал, и е дунавски разпер. На Тунджа също са огромни тези риби. Ето за това сме дошли, надявам се да може да хванем всичките по още 1-2 такива от тия приказни риби. О, бега с 300. А сега слагаме бялото спро, да видим дали на него ще удари. Нема тия шортбили, станаха толкова редки, а е толкова си купил тех тоя Боби, той ги е изкупил от целия свят. Той не ти канеше им багажни. Аз съм му продал 150 в магазин. А тоя синия, толкова ли ти е ловил разпери и штуки? Много. Верно ли? Да, той ми беше много мислено. Ето ти, подарявам ти го за вчераш, къде ми изкараш штуката. Мерси много. С сменени тройки, да не ти ги изправя. Чукна ли ти? Подари, тя бута в Бобли рад, широ и лепър на тройки. То няма какво друго да е. Ето ги колегите от Румъния. То ти имаш повече от мене, бе, човек. А. Хора на румънския бряг излезаха мустанги. Диви коне. Сега ако преплуват от тази част на острова, ще бъдат отстреляни. А е това е човека, дето дебне прасетата с канджета. Виждам, ако бех с хубава ея тонка, ще ги хване перфектно, все едно са пред мене. Ама с айфона зума не му е силата.
сериите от островите на прасетата няма да бъдат прекъсвани от реклами. Вие ще гледате всичките епизоди без прекъсване от нито една реклама, пичо. Това е възможно благодарение на хората, които си купуват такъмите от twitchfishing.com и на тези, които са членове на канала. Ти изгубя по 20-30 долара на видео горе-долу, толкова прави канала, но тези епизоди заслужавате да ги гледате без реклами. Искрено ви благодаря за доверието и подкрепата. Приятно гледане! Леле, брат, какво прасе? Снимахте ли го, бе? Добра идеята, ама аз Майко, какво прасе мина? Това беше огромно, бе. Някой засне ли го, бе? Не, скъм. Вики, тук е опасно, да. Майко, какво прасе? Абе, те ги гонят, те слизат надолу, тук и ги гонят. Да, да, да. Слушай, баща си, няма да слизаме тук. Хора, пребяга едно прасе, силно беше. Това колко беше кила, че ти мога го прецениш? Има 150 кила. Стига, бе, човек. Беше огромно. Не знам дали успях да го хвана с GoPro-то, обаче това беше огромен гигант, 150 кила и тука пребяга по пясък. Дано да съм успял да го хвана на GoPro-то. То ако съм го хванал, ще е много малко. Иде ли го, бе, Тонка? Да, да, да. Добре дошъл на острова на прасетата. Да, да. Ти беше първият тръгнал да слизаш. Не, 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 аз съм го. Да, да, ще чакаш. Татко, това беше екшен. Жалко, че... Това е забавено, ще малко може да ще скочи в водата. Стига, а! Щеше да скочи, то беше тръгнало на... То може би е тръгнало насам. Викаш да го кепчосаме с канджата ли? Майко, е, това щеше да бъде страшен цирк. Прасето беше тръгнало да влиза в Дунава, обаче явно ние сме му препречили пътя. Оттам тръгна направо, обаче се скри вече в храстите. А идеята ни беше да слезем и да дойдеме тук да го ловим. Явно са го подгонили ловджиите, за да излезе. Така, значи, ако бяхме дошли 40 секунди по-рано, това прасе щеше да мине през нас. Нали така? Това беше много по-големо от това, дето съм виждал. Вик, що си беше сериозен глиган? Да, брат, аз се чува да метам ли да говори да се... Паза ли? И тък му наведох надолу, братле, и се заговорих с вас и ме изплющях. Не го засекох, само уйър, аванс и мяло. Корморан. А? Корморан е. Малко надясно, надясно. Къде е корморана? Тук се отдава. Глед, какво дърво е тук, чуя. Кърма, тир. Браво. То е хубав. Хубаво се. На кое ти удари? На шорт била, не ти го дадох ли? На шорт била, не ти го дадох ли? Ево! Това има лучите. Ого, това е по-дебел. Същите сантиметри, само че по-дебеляк. Той е пълен с хайвер. Ето хора, то вижте как е взел 78-ца воблер. Тая стрела. Удари путно до врага. Трябваше да го премерим, не, преди да го пуснем, трябваше да го премеря. Значи затова ти е липсвал толкова много тоя воблер със синия гръб, а? Да. Сега видяхме един човек с лодка по средата на Дунава се беше закотвил. Аз си помислих, че е или за сом, или за нещо друго. А то работата се оказа съвсем друга. За какво каза, че дебне този човек? За прасета. За прасета. Чака ловците като подгонят прасетата, прасетата скачат от един остров да преплуват на другия остров и той ги забучва с тая канджа. С тая огромна кука ги забучва, удавя ги и взима прасето. Де факто го идва на готово, даже без да гърми. Лов на прасета с канджа, това въобще не знаех, че съществува. Сега пак пътуваме към него. Те, аз го засекох и он, като го беха оплашили, скочи и преплува през канала. Той е Ники, да кажеш, че той не знае. Той ще така е добре, Ники, а? Да! Да, прас! Ей, що не съм записал или той е записвал при удара, после не е записвал. Това е един от малкото хищници, които няма зъби. Айде, връщаме тази страхотна риба обратно във водата. Буквално до лодката ми последва сега един
огромен, но не иска да удари пойнта. Се надяваме, че излезе още някакъв такъв като него. То беше бат и буцата направи. Стръпнах, дойде до тука хора, ама не пожела да удари. Бавна му е проводката ли, какво ли, не можах нещо да го... По-бързо ли трябваше да му завърта? Качиш, откачи ли се куче? Там си, то е малък. То е малък. Опа! Не, не е малък. Хубав е, брат. Я окепчо се. Буца е. Буца и се бори яко. Глед, какво прави ребе, обрата. Тръгна като малък, е така, как ти казвам, се излъга и... изплющя яко. Като ти е предишните. Ох, кот, йо, идва, идва. Но в последната кука се е фанала на поинта. Е, аз си как се бори. Топни тия паш ти ги дигна. Стреличка. Добре. Бра. Ударихме още един разпер. Оказва се, че този Pointer 7-8 много им харесва точно този цвят. Този цвят се кефат и штуките на него. Дайте сега да откачваме рибата и да я връщаме обратно. 58. Дай го. Ей, даже и по-малко. 55. Айде да го връщаме обратно. Така в страни има едно такова... Аз това не го знам. Язовир че ли е хватам, че ли е хватам, не знам. Браво, бе! То е хубаво, бе. От добрите, добрите аз го видях. Пак е към 60, ще го кипчосам, то само го докарах. Само го докарах. А, лекичък е. Не, добре си го килнал и в главата. Ей, какво вика шорт билчето ти даде втори живот, а? Не, пак 55. Много хубав рибок. 57. Оу, то ни наводни лодката. Той ги е спасил. Приятел ли ти ги е спасил? Защото те ми разправят, влизаме за разпер. Вълни огромни, обръща се с лодката, то протмонето му тръгва парите, той се пуска и той се пуска по парите, един я изплува. А тоя къде е мога познат, тоя не изплува. Да, да, и той го настига с лодката, вика, мале ми не мога кача. Кам вързах ръцете, вика за това. За кое? За лодката, вика, такой. Едва с 300 долара го качи, да, вика, той пошла да повръща. Той тежък он е. И почна да повръща, вика, от това, лодката. Лекарите са казали, че 34 секунди до 2-3 минути да, е бил чао. А той неговия приятел де-факто е намерил този твой приятел. По брега нека. Един е бил на брега, те са били трима. Един е бил на брега и пошла да вика, че ние се дават. Да. И той се пусна надолу, видял това с лодката. Той се обърнал, ама се качил върху нея. Лодката, да, он и е заради пари. И той му показал надолу, вика, кае, дай надолу, вика, че има друг. Да. И той се пусна тогава, Валю, един божанец. Това, да, е, де-факто му е спасил живот. И той го извадил. Да, бе, били са тук в болницата. Вика и после, качия. Вика, по еконта ми прати един кашон черно Джони, вика с 2-3 кила такова ядки. Верно ли? Един кашон черно Джони, вика ми прати. Мани, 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 мани. Не бе, то било, било на косъм. Направо си удава. А то е тревал и той да се задържи за лодката. Не, оня се. Те двамата са били на лодката, обаче тръгват портмонето, не знам кой е, е пари така отил. И той се пуска да гони. Това е край вече, не може да стигна. Да, той това обяснява, че вълна от тук, той вече не е виждал лодката. Да. Валю Божанец ги е спасил. Значи на Дунава си е опасно. Това е нашият общ приятел Саделин, който ще да се отдави. По случайност негов приятел го се оказа, че го е спасил. Били са огромни вълни като на морето, някакъв ураганен вятър и той вика, ни мога видиш бряг, ни мога видиш нищо и той къде го е намерил в някакви клечки, май. Направо като гръбчи, вика, това направо ми издърпа въжето, вика, от ръката, вика. С такава сила, вика. Той е удавлен за сламка сила. Да, да, да. Викаме, ме страх да го пипам, вика, той ще ме вкара и мене във водата. Да. Вълни долняк вятър и той обръща големи вълни и тя гумена лодка и направо ги е напълнил. Ма те сгумена ли са ми? Сгумена. 3 изстрела чухме току-що. Ти какво вика, щом гърма толкова много, значи не са го оцели. Викаш явно първия изстрел и бам, бум, бам. Ловджиите са на острова в момента. Не знам, дано не излезе някое прасе тук да го видим от лодката, ще е уникално. Откраднали са кон ли, бе? Да. И? Хванах човек, който откраднал кон и... Ама той отишъл да краде втори. Да, те са го хванали.
човека е в безизвестност. Стига! Ние вчера видяхме следи като от на кучен остров. Това са били чекали. Чекали много. Решихме да не слизаме на острова хора, защото като видяхме прасето, долу стреляха няколко пъти и се оказа, че има две дружинки на острова, са се пръснали, така че няма да рискуваме този път и да се засичаме с овците, защото някой от тях има и карабина и буквално могат да те пречукат от километър. Затова решихме да пробваме тук с лодката, малко в канала на острова и след това изчезвам. Да много да удари някоя штука тук, но надали времето адски се развали, рязко се смени от вчера. Както ви казах, не най-скъпия такъм и не най-скъпата примамка работи най-много. Вчера хванахме всичките риби с силикон за 2-3 лева. Айде, продължаваме. Да, малко над сиената, под сиената. Нали, там има такива? Да, там има. Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.